Здравейте! Аз съм Михаил Милчев и съм актьор от трупата на Театър София. Включвам се в инициативата Театърът чете от къщи, защото ми се струва, че в този труден за всички ни момент всеки би трябвало да се опита да помогне с нещо. И аз реших да се опитам да ви разведря, като ви прочета един хубав разказ от Съмърсет Моам. Разказът се казва «Обядът». Видях я по време на пиесата. Тя ми кимна и в антракта отидох да седна до нея. Отдавна не я бях виждал и ако не бях дочул името и съвсем случайно, надали щях да я позная. Тя ме заговори усмихната. От кога не сме се виждали? Как лети времето? И от това не сме станали по-млади, нали? Спомняте ли си първата ни среща? Поканихте ме на обяд. Дали си спомням? Беше преди 20 години, когато живеех в Париж. Малкият ми апартамент в латинския квартал гледаше към едно гробище, а аз припечелвах колкото да не умра от глад. Тя беше прочела моя книга и ме бе поздравила с писмо. Отговорих с няколко благодарствени думи, но скоро след това получих второ писмо, в което ми пишеше, че и предстои да мине през Париж и би желала да си поговори с мен, но не разполагала с много време. Само следващия четвъртък и бил свободен. Щяла да прекара сутринта в Люксембургската градина, а след това не бих ли я поканил на обяд в ресторант Фуйо. В Фуйо се хранеха френските сенатори. И тъй като цените му съвсем не бяха по моя джоб, никога и презум не би беше минавало да ходя там. Но тогава се почувствах поласкан. А и бях твърде млад, за да знае как се отказва на жена. Бих добавил, че са малко мъжете, които научават това изкуство преди да остаряят до толкова, че на жените да им е все едно дали им отказват или не. Разполагах с 80 франка и с тях трябваше да изкарам до края на месеца. А един скромен обяд сигурно щеше да ми струва поне 50. Щях някак си да се оправя при условие, че се откажа от кафето през следващите две седмици. Писах на моята приятелка, че в четвъртък в 12:30 ще я чакам в Фуйо. Оказа се, че не е толкова млада, колкото предполагах, а видът ѝ бе по-скоро внушителен, отколкото привлекателен. Беше жена на 40 години, възраст, която е прелестна, но едва ли може да възбуди внезапна и опустошаваща страст от пръв поглед. И останах с впечатлението, че има повече зъби, отколкото е необходимо. Бели, едри и равни. Беше приказлива и тъй като прояви склонност да говори за мен, аз се приготвих да я слушам с внимание. Като видях менюто на ресторанта, се стреснах. Защото цените бяха значително по-високи, отколкото бях предполагал. Но тя ме успокои. На обяд никога не ям нищо. О, не говорете така, ще да отвърнах аз. Може би нещо мъничко. Според мен в наше време хората прекаляват с яденето. Малко риба, това е всичко. Интересно, дали имат сьонга? Още не бе дошъл сезонът на сьонгата. И в менюто нямаше, но аз попитах келнера дали не се намира. Да, току-що получили. Прекрасна сьонга, първата за сезона. Поръчах за моята гостенка. Келнерът те попита дали ще вземе нещо, докато я приготвят. Не, отвърна тя. Никога не ям повече от едно ястие. Освен ако имате малко черен хайвер, нямам нищо против черния хайвер. Сърцето ми се сви. Знаех, че черния хайвер не е за моя джоб, но как да я откажа? Поръчах на келнера непременно да донесе черен хайвер. За себе си избрах най-евтиното ястие от менюто, а то беше овнешка пържола. Струва ми се, че не правите добре, ако ядете месо, каза тя. Не разбирам как може да работите, след като сте яли такова тежко ястие. Стомахът не бива да се претоварва. След това дойде ред на напитките. На обяд никога не пия, каза тя. Аз също, побързах да добавя. Освен бяло вино, продължи тя, сякаш нищо не бях казал. Тези френски бели вина са толкова леки и помагат на храносмиването. Какво бихте предпочели? Попитах аз все още любезно, но без излишен възторг. Белите зъби лъснаха насреща ми в щастлива приятелска усмивка. Моят лекар не ми позволява да пия нищо друго, освен шампанско. Струва ми се, че леко побледнях. Поръчах половин бутилка. Споменах небрежно, че моят лекар пък категорично ми е забранил да пия шампанско. Тогава какво ще пиете? Вода. Тя изяде черния хайвер, изяде и сьомгата. Непринудено и весело говореше за изкуство, литература и музика, а аз трескаво изчислявах сметката. Когато най-накрая пристигна и моята овнешка пържола, тя здравата ме подхвана.
Виждам, че сте свикнали да обядвате тежко. Сигурна съм, че грешите. Защо не последвате моя пример? Само едно ядене ще се чувствате много по-добре. Аз също ще ям само едно ядене, казах аз, а келнерът се приближи с менюто. Тя го освободи с грациозно махане на ръката. Не, на обяд никога не ям. Хапвам малко и то по-скоро, за да върви разговорът. Не бих могла да взема нищо друго. Освен ако имате от тези огромни френски аспережи, би било жалко да напусна Париж, без да съм ги опитал. Сърцето ми се сви. Бях ги виждал по магазините и знаех, че са страхотно скъпи. Слюнките ми потичаха при вида им. Мадам желае да знае, имате ли от тези гигантски аспержи, попитах аз келнера. Направих всичко възможно, за да му внуша да поклати отрицателно глава, но не. По широкото ме свещеническо лице се развя щастлива усмивка и той ме увери, че имат огромни, прекрасни, крехки аспержи, просто чудо. Никак не съм глад, да въздъхна моята гостенка, но щом настоявате, ще хапна няколко аспержи. Поръчах. Вие няма ли да си вземете? Не, аз не ям аспержи. Зная, че има хора, които не ги обичат, но всъщност вие само разваляте вкуса си с това месо. Зачакахме да приготвят аспержите. Обземе паника. Въпросът вече не беше колко пари ще ми останат до края на месеца, а дали ще ми стигнат да платя сметката. Би било ужасно да не ми достигнат 10 франка и да бъда принуден да взема назаем от гостенката си. Не бих могъл да го направя. Знаех точно колко пари имам и ако сметката изглеждаше повече, бях решил да бръкна в джоба си с драматичен жест, да се изправя и да заявя, че са му ограбили. Разбира се, щеше да е крайно неудобно, ако и тя е без пари. Тогава щеше да се наложи да оставя часовника си и да кажа, че ще се върна да платя по-късно. Появиха се аспержите. Бяха огромни, сочни и апетитни. Ароматът на разтопеното масло погадаличка ноздрите ми, както жертвените клади на вярващите юдеи. Загледах как тази разточителна жена ги тиха в гърлото си на огромни хапки и с присъщата си любезност разисква състоянието на театъра в балканските страни. Най-после свърши. Кафе? Попитах. Да, кафе и едно сладолетче, отвърна тя. Вече 5 пари не давах и поръчах кафе за мен, за нея кафе и сладолет. Знаете ли, в едно съм сигурна, каза тя, докато ядеше сладоледа. Човек винаги трябва да става от трапезата с чувството, че би похапнал още нещичко. Още ли сте гладна? Попитах аз плахо. О, не, не съм гладна, разбира се, но на обяд аз никога не ям. Обикновено сутрин пия чаша кафе, а след това направо вечерям. Но на обяд никога не ям повече от едно ядене. Ставаше дума за вас. О, разбирам. След това се случи нещо ужасно. Докато чакахме кафето, към нас с угодлива усмивка на лицемерната си физиономия се приближи обер-келнерът и поднесе голяма кошница пълна с огромни праскови. Румени като невинни девойки, те разкриваха богатата палитра на италианския пейзаж. Но сега съвсем не беше сезонът на прасковите. Само един бог знаеше колко ли струват. Узнах и аз малко по-късно, когато моята гостенка разсеяно се пресегна и без да прекъсва разговора си взе една праскова. Виждате ли, вие си напълните стомаха с месо, моята единствена мизерна паржола. И не можете да поедете нищо повече. Аз хапнах съвсем малко и сега с удоволствие ще изям една прасковка. Донесоха сметката и когато платих, открих, че ми остават пари за съвсем недостатъчен бакшиш. Тя спря погледа си на мен върху 3 франка, които оставих на келнера и разбрах, че ме помисли за стипца. Но когато излязох от ресторанта, пред мен оставаше цял месец, а в джоба си нямах пукната пара. Последвайте моя пример, каза тя на раздяла. И никога не яще на обяд повече от едно ядене. Ще направя нещо повече, отвърнах. Няма и да вечерям. Веселяк, извикаше го вито тя, като се качваше в колата. Вие сте били голям веселяк. Но накрая аз получих възмездие. Мисля, че не съм отмъстителен човек. Но когато самите боговете заместят тази работа, простимо е да наблюдаваш резултата с задоволство. Сега тя тежи 130 кг. Надявам се да ви беше интересно. Останете си вкъщи. Така нашата доброволна изолация ще продължи не много дълго време. Бъдете отговорни. Останете си вкъщи. Благодаря ви.